Да не слиза. Аз ли защо да не слизам? Не трябва да слизаш, значи щом ти викам. Защо? Как тук задържан ли съм? Какво става? Нямате право да ме държите тук на сила. Искам да се тръгна. Не може да ме държите извън моето желание. Чакай, чакай. Нарушавате ми правата в момента. Добре, е ясно, разрешавам ти правата. Не дай да се обясняваш. Ами долу на входа? Няма на входа, тук ще си, що ти кажа шефа, тук, тук ще си. Значи украдаха държавата, но винаги на затворни връзки, така ли? Кой са, какво правят на човек? За нас? Вас не ви пука, вземате хубава заплатка, тук и на вас не ви пука хората как живеят, нали? Че пенсионерите не страдат, че нямат какво да ядат, на вас това не ви пука, нали? Здравейте, приятели, случайно засяках тук хора от ДПС на някаква тайна среща в хотел Рамада. От това насетне до момента аз не съм... Здравейте, господа! Много ми тръпна. Как сте? С кого е тази среща? Някой? А видях ви случайно долу някой? Аз съм учредител на партията. Какво има да кажете само за нашите зрители? Учредителите на партията. Учредително събрание или какво е точно това? От тяхна инициатива събрали тук. Господин Шере, видях долу на входа, ми стана интересно. Не, правим се залата, ако искаме. Не, ние говорим, те са ми приятели. Те са ми приятели. Вие познавам ви, но не сещам името, как се казвахте? Да. Аз съм учредител на партията, са събрали и така. Да, това ми е интересно, просто видях господин Шерев долу на входа. А добре, ще вземат ли някакви решения? Не знам. А това как се води? Заседание на Централен съвет, на Централно бюро или нещо друго? Това е заседание на учредителите на партията. Да, добре, но някакви решения все пак за зрителите, ако може ексклузивно за нас дадете някаква информация. Може да очакваме да видим какво решение ще вземат. А който господин Чакаров тук ли беше? Не го видях. Беше, от самото начало беше. Но тръгна. Господин Аталай? Не. Значи господин Доган предполагам го няма. Мисля, че господин Джандев каза, че е в България, защото имаше някакви спекулации, дали бил в Турция, в Русия. Почетният председател е тук. Тук в залата? Не, не. Е, ако ме дайте да направим интервю с него, ще супер. Почетният председател ще участва активно в подготовката. Той ще е водач на листата в Кърджали, нали така? Ще видим. И такава информация разбрах. А добре, предполагам, че в две области, ще е водач на две места. Подготовката, провеждането ще участва активно и в консултациите за листи в цялата страна. Добре, къде друга е шест? Една ексклузивна информация за мен, къде ще бъде водач? Не мога да отговоря на този въпрос за сега. А добре, каква е програма това, тогава на това събитие тук? Колко започва, кога завършва? Не за деня, за деня или за някои дни? Само за ден. Добре, какво? Все пак някакво решение ще има ли тук или само като дискусия някаква? Това са хора, които повечето от тях са първи областни председатели на партията, още от 90-та година и са събрали да обсъдят актуалната политическа обстановка в страната ни. И какво правим на предстоящите избори. Господин Джанде, вие? Колегата отговори. Има среща на учредителите. Вие виждали ли сте учредители до сега на ДПС? Ми не се сещам сега. Може би съм виждал някъде, но се точно така зададен въпроса. Приятна, вие може ли да се представите, не ви познавам? Юсин Бейзелов. Да, аз съм виждал парламента. Да. Добре, сега пише ДПС, обаче тук сега, нали сте някакъв алианс, не сте точка до ДПС на парите. Не. Изборите. Е, нали ДПС в момента е при Пеевски, ДПС е ново начало, пък при вас е алианс, нещо си... Нали... ДПС е едно. Има едно ДПС с почетния председател, пък тръгваме тогава. Никой а вече като да виждане, като разбирания, може да е по друг начин, но в момента за изборите, нали, по друг начин. Да не се объркат хората да гласуват за ново начало. Ето да покажем само. Като кажете ДПС... Хората не гласуват за ДПС ново начало и вие по този начин сега да ги агитирате да гласуват за ДПС на Певски. Тогава хората се срещат за ДПС. Е, да, ама ако трябва да зачеркнат алианс или ДПС ново начало... Времето ще покажем. Не, аз за вас го казвам, за вас ще добро. Не е ли по-добре тук да напишете, примерно, както се казва, но не са изтеглени номерата. Не, ето рекламата да се направите, кой номер сте? Не, вижте, благодарим ви, нека да си довършим срещата. Днеска бяха изтегли номерата, как? Ще получите отговори на въпроса, бяха изтегли за местните избори. А, това е сега за местните избори. Добре, за местните избори може да кажете кой ще, нали ще участвате? Изборен номер на партията. Мисля, че 50 и... Пак е 55. Да, ето ви, реклама да се направите безплатно. Да. А вие само се представите също? Или сте народно представите? А, вие сте отварно, да. Значи сме градски. Ами, аз ви благодаря. Някой ден от господина Ден, само да кажа. Какво да кажа? Имаме мероприятие. Какво ще бъде решено на това мероприятие? Не ли, господина Леви каза? Очакваме техните решения. Не може да кажем какво ще решат предварително. Ама правим интервюта, само да вършим, да. Окей.
Добре, а кога ще има решение, не е само дискусия? Ще има решение. Добре, кога можем да разберем за тези решения? Не знам, сигурно са часа, два часа се като приключението на заседание. Ние сме гости. А вие не сте ли от учредителите? Вие сте включили по-късно просто в партията, така ли? Партията е учредила 90-та година, на 4-та януари. Вие сте млад човек, окей. Аз съм бил на 7 години. Да. А, вие сте много млад, браво. Е, това е, трябва да има млади политици. Благодаря. Добре, аз ви благодаря. Все пак ми беше интересно, нещо да ми дадете нещо интересно тук за нашите зрители. Добре, какво ще се реши, само да кажа. Не казвайте какво, какво ще е решението, а примерно избор между две неща, между те. Какво точно? Предполагам, ще има някакво избор. Няма избор, е ясен. Избор е почетният председател, доктор Ахмед Доган. Добре, но тук какво? Тук се избира между какво? Първо между Левски и ЦСКА, нали, хората, като аз съм фен на едните, другите. Това са учредителите на партията, за да обсъдят актуалната политическа обстановка в страната. Но все пак казахте, че ще има някакво решение. Ще видим, предстои да видим. Благодарим ти, коментира. Добре. Добре, благодаря. Надявам се и в парламента да ми кажете какво се е взело тук като решение. Да няма тайни за зрителите, просто жете съвсем културно, нито съм ви правил скандали. Винаги така съм, да. Добре, всичко хубаво. Ето, виждате, приятели. ДПС пише тук и в зала Мерджан, етаж М, в хотел Рамада. Да направим реклама на хотел Рамада, нали? Ето, тук е охраната, не, аз не ви снимам спокойно. Да направим, ето тук изхода, възпроизвеждане охраната до изхода, ще се тръгнем спокойно, няма да има проблеми, скандали. Само ако може с някои думи да заключа за зрителите какво се случва. Тук са хората на Доган, които правят някаква среща, която не беше обявена официално, но те си имат някакъв техен дневен ред явно. Но това, че аз им направих забележка, че пише ДПС отпред, но пък хората, когато гласуват, може да се объркат за кого да гласуват, защото ДПС в момента, ДПС... Ще ме прегръщате ли? Разбрали сме с колегата спокойно. Е, ДПС е ново начало на Делян Пеевски. Да, спирам. Добре, ето, спирам. А те са хора на Доган, като някакъв алианс. Спирам, ето, няма проблем. Нямаш право да снимаш чужда собственост. Не, ние тук с хората говорихме с депутатите, сме се разбирали. И те ме поканиха. Господин Али? Как ви поканиха? Господин Али ме покани. Кой ви покани? Севим Али. Ние се познаваме от парламента. Преди малко се вмъкнахте тук. Господин Али ме покани, да дойда да снимам. Ето и сега излезам, какъв е проблема? Нямате право да снимате на чужди места. Добре, ето не снимам, ето земята снимам даже, виждате ето земята. Моли земя. Добре. Приятели, виждате, задържан съм от тези хора тук, след като направих интервю с хората на ДПС на Доган, които имат тук в хотел Рамада някаква комисия. Тези хора не ме допускат. Добре, ще спре снимам, ако ме пуснете. Защо? Защо не ме пускате тук, ме държите заложник? Защо не ме пуснете, ме държите заложник? Какъв заложник? Защо стоя в този ресторант като заложник? Значи, вие каните гости вкъщи и аз идвам и почвам да ги интервюрам, без да ви попитам вас дали мога да вляза. Значи, как стават нещата? А ето колежката от ПИК. Ето, покажете как ме държат заложник тук в този ресторант. Не ме допускат дори додолу. А колежката пуснахте, пък мен ме държите тук заложник сега. Можаха да разберат какво става, колегите. Да слиза ли? Не. А? Не, долу трябва да... Да не слиза? Аз ли защо да не слиза? И не трябва да слиза, значи там ти викам. Защо? Тук задържан ли съм? Какво става? Не си държан. Чакаме полицията да дойде. Еми, айде да слезем долу да чакаме полицията. Ти влезна, правиш, ти отиваш на някъде в хотел, защо трябва тук да съм задържан в момента? Скъм... Не си държан, тук чакаме долу полицията. Долу на входа и чакам полиция, защо тук? Ще дойдат полицията сега в всяка момент. Няма проблем. Ама защо ме задържате тук? Не държи ми си тук. Вие нямате право да ме задържате. Вие не държи ми си. Вие не сте разследващ. Ама вие не сте разследващ орган. Чакаме полицията, сега всяка момент ще пристигна. Това. Вие не сте разследващ орган, не можете да ме държите тук. Нито вие не сте полицай. Не сме полицай, никой не е пипна си. Някой ли е пипна да си? Не, нямате право да ме държите тук на сила. Искам да се тръгна.
Не може да ме държи извън моето желание. Чакай. Нарушавате ми правата в момента. Добре, е ясно, разрешавам ти правата, обаче ти си влезнал в частна собственост. Не, аз отидах да правя интервю. Значи, щом си влезнал в частна собственост, ние имаме право да те задържим, докато е полицията. Не дай да се обясняваш. Ами долу на входа? Няма на входа, тук си, щом ти кажа шефа, тук си. Кой е шефа? Еми този е шеф. Този човек, който говори шеф. А вие сте? Аз съм шеф. Е, вие всички сте шефове тук. Еми да. Значи не искам да ме... Вие сте на частна собственост. Без разрешение. Не, имах интервю, имах уговорка да правя интервю с депутатка. Ако имаш да уговорка, ще дойдем. Значи, като имате уговорка, отивате долу, казвате, аз имам уговорка, може ли да се кача и така нататък. Ето госпожата, както виждате от ПИК, стои там, чака да излязат и тогава ще са интервюрани. Мене поканиха там, не знам защо ме задържате тук. Виждате, приятели, ето онзи там е шефът. Този човек е шефът, той дава разпореждания да не мога аз да се тръгна от хотел Рамада. Държавам се на силно втори етаж. Добре, ми снимам ли? Снимам, добре. Сега за какво е телефон, нали? Ма защо да те ме бутам? Защо да телефона, нали ви бутам? Да виждате ли бутам? Против моето желание, аз имам права, нямате право така да ме държите. А ти нямаш право да ме снимаш, нали? Защо? Аз имам ли право да снимам? Но така нападателно идвате към мене. Не, бе, ето. Аз съм медиа. И аз съм медиа. По. Вие не сте медиа. Защо? Добре, защо ме снимате? Вие не сте медиа. Вие какъв сте? Как имате право? Журналистът показах ви през картата си най-малкото. Аз съм охрана тук. Добре, да сте. Добре, да искам да ви сравна лицето за камерите. Да, така. Вие полицай ли сте? Къв сте, че ме държите тук на сила? Не мога да разбера. Не ви държим на сила. Ето, вижте, ето идва един колега, държат ме на сила. Тук не мога да изляза от хотела. Да, да. Значи трябва да изчакате първо да излязате тогава. Добре, тук сме, ще изчаквам. Аз не искам да бъда тук, вие ми нарушавате правата в момента. Амоники. Чакали сме полиция, аз искам долу да ги чакам на първия етаж, не искам тук да ги чакам. Ами има на ДПС събиране, в момента. Ето този човек е шефът, приятели, той даде заповед да ме задържа, да не ме пускат. Ето видяхме вече тук има ПИК от АНОНСБГ, има колеги. Които са разбрали, че съм арестуван тук незаконно от охраните. Хора, които се правят на полицаи, а всъщност са само охранители. Не знам как така ме държат незаконно. Това е, приятели, вижте какво се случва. Нищо няма, ето той влезна и влезна вътре. А добре, те ако решат сега, могат ли да тръгнат или само аз съм тук в момента? Ето колегата, може ли той в момента да си тръгне, ако иска? Или той е арестуван като мен тук да стои? Той е прав. Ето го, виж, човека дойде и чака тук без никакви проблеми. Аз имах уговорка с Севима или? Твоята проблем ти влезна права клип. Имах уговорка с Севима или, какъв е проблема? Нямаш неща. Питайте го, питайте Севима или? Хотел, държи ми за клиентите, privacy да има. Те спът в хотела, така ли? Няма значение, това не е твоята работа, не може да дам... Нали това казахте? Казвам, клиентите на хотела, който ползват всяка нещо. И аз съм клиент на хотела, ако бях на солна стая. Нещата не са за публика, не са всяка... Ама и аз съм клиент на хотела, ползвах солната стая. Ти като си на хотел, някой може да влиза в твоята стая да каже, аз съм журналист или аз съм като... В солната стая може да влезе. Това са тук... Добре, това не е сексуално. Събитието пак затворени врати, не е отворено за преса. Те цял живот така си живеят тези хора. Ама всички политици винаги затворени врати, политиците така да им помагате, така ли? Аз говорям общо, не за тях. Значи украдаха държавата, но винаги на затворени врати, така ли? Кой са, какво правят бе човек? За нас... Вас не ви пука, вземате хубава заплатка, тук и на вас не ви пука хората как живеят, нали? Че пенсионерите не страдат, че нямат какво да ядат, на вас това не ви пука, нали? Не това. Не дай да казваш думите. Аз казвам хората какво правят, какво говорят, не, аз не знам, не ми интересува. И аз съм в момента най-големият престъпник в държава да ме арестувате тук, така ли? Вие даже не сте полицай да ме арестувате. Никой не арестува си човек. Арестувате ме, не ми дават. Еми хайде долу да ги чакаме на входа. Аз няма да избягам. Добре. Еми аз това ви казах, отивам на входа на въздух, аз не мога да дишам тук. Получавам клаустрофобия в момента. Вече съм половин час съм вече задържан. Половин час съм вече задържан тук. Искате ли да ви покажа документ, че не... Ти каквото права вътре в залата, където нямаш право да влизаш. Да стриеш това. Защо да нямам право, като съм журналист? Журналист може да влиза където иска ли? И не съм влязал у вас. Това е политическо събитие. За нас, като хотел. Това е събитие. Това не е сумен, това не е сватба. Това не е лична. Може тук говорят бизнес, може говорят нещо друго. Кой са? Аз не знам кой са. Това са депутати.
Знам как това са депутати, учредители. Аз не знам като всичките са депутати или не, аз не познавам ги. Ние ги познаваме и да ги отразим. Това хората да казват, искат интервютата, не искат да правят и не правят, и това не е нашия интерес. Разбираш, не ми интересува това. Ето, дойде полицията, сега ще може да не пуснете вече. Абе, човек, никой не е дърз. Тези хора се държат като вас, като ваш колеги, като полицаи ме арестуваха, тук не мога да мръдна. Здравейте. Здравейте. Перфанов съм аз. Приятно ми. Ами, искам просто да напусна хотела, те ме държат тук на втория етаж, не ми дават да напусна. Вие сте журналист, да. Окей. Има... Показах им прес-карта, даже ми я снимаха прес-карта, после поне ми стриха. Само да ми обясня на територията на хотела, това, те са представители на охраната на хотела и могат да ограничат влизането на журналист. А, но излизането могат ли да... Не, излизането... Еми, те не ме попускат, ето. Заповядайте с мен, искам да се тръгна. Тръгваме си. Само личните карти не дадете. Да, да бъдат, ако искат само на въздух, малко да защото вече тук се задушиха. Той влезна в събитието вътре. Да, имахме оговорка с Севим Али да направим интервю, да. Имахме оговорка с народен представител да направим интервю. Вие сте, заедно ли сте? Не, отделно сме. Отделно. Добре, то вие... Те дойдоха, когато заедно... разбраха, че ме арестуват тези охранители, които нямат такова право. Нарушават ми правата. Не, не, всички или... Не, двамата са заедно. Той влезна вътре, хората оплакваха, защо влезна вътре. Затова казах, помолях ми го да стрия това видео, където оправа вътре. Хората и този човек се държа доста арогантно към мен, ме заплашваше тук. Кой? И, да, този вие, да. Да, да, вие не ми давахте тук да изляза. Кой желате да напусне тела? Кой? Този господин. Не, те не ми даваха да напусна. Не. Аз казах, че искам да чакам полицията долу на входа. Кой искате да напусне хотела? Питам от тия, които са тук. Кой да напусна хотела? Да, нали той, за това който е, няма, ще, няма проблем да държат, да не е пречат на хората. Разбираш, а може, това е идеята. Може да остане и той, тук. И той, и той аз искам да остана, аз искам да се тръгна. Той трябва да стрия клипа, където управя. Да, вече това вече не мога да стрия клипа. Това не е от нашата компетенция. Ако искате после, може да ме осъдите. Това е също, тук е част от вие като какви влизате. Като журналисти, тук има повече. Има си начин, е честно събитие, има ограничения. Не, той има някаква конференция, която е публична обществена. Имаме оговорка за интервю с Севим Али, народен представител. Зависи от организаторите дали ще е публично обществено. Те казват, че не. Добре дошли, няма никакъв проблем за нас. Аз какво ми пречи като... Защо не ни допускате? Само да допитам нещо. Ела на следва. Да, разбира се. Желаеш ли да останеш тук и казваш, че няма проблеми? Не, да се тръгвам, вече се слушавам, не знам дали добре, виждате. Добре, заповядай с нас. Получавам клаустрофобия, да. Добре. Добре, приятели, виждате, полицаите са любезни, не като тези охранители, които се държах като мутри. Това е от нас. Приятели, вече съм пред второ районно, където ще подам жалба за това, че ме арестуваха хора на Ахмед Доган, хора от хотела, против моята воля. Аз не желаях да остана там, не исках да бъда заключен, но те ме държаха там заключен, против моята воля, пак казвам, бях направо арестуван от тези хора, които не са полицаи. Затова сега ще подам жалба тук в полицията. Надявам се моите права да бъдат защитени по един или по друг начин. Благодаря също на колегите, които дойдоха ме подкрепиха, Георги Узелов, Атанос, Цвети Борисова от ПИК. Надявам се все пак правдата да възтържествува. Ще ви помоля да споделите това видео на повече хора, за да се види какво се случва в България, българските политици, на какво са способни.